Казвам се Джузепе Де Франческо, на 45 години съм, живея от 15 години в България. Беше странно, нестандартно да се премести млад човек да живее в България. България беше коренно различна. Знаете ли какво ми направиха тогава много голямо впечатление, че градовете бяха тъмни, нямаше осветление по пътя. И заради това бяха тъжни, не беше през зимата. Нали? И Пловдив беше много по-тъмен. По главната около общината имаше малко осветление, но това беше. България се развива много по 15 години, тук са били като 50 години, според мен. Ако трябва да правя едно сравнение с Италия, България 2005 година, според мен беше като Италия след Втората световна война, когато започна след 50-те години силно, мощно икономическо развитие. Само че при нас и в други държави е било по-бавно, значително по-бавно. Тук много по-бързо, но тук помагат много нови технологии, глобализация. Света не е този от преди 70 години. Сега всичко върви много по-бързо, включително икономическо, политическо и социално развитие. До 18 години съм живял в Сицилия, след това завърших в Перуджа, там съм живял 6 години, тръгнах за чужбина, съм живял в Англия, в Франция, след това се върнах в Италия, съм живял в Тоскана, много хубав регион, 2005 се преместих тук в България. Когато идвах тук, се преместих да живея в България, един доста честно даден въпрос беше: ма ти нормален ли си? Българи отиват да живеят в чужбина, се преместят в Италия, в Франция, в Великобритания, а ти си идвал тук. Доста млад, между другото, 100. Така. Причината беше работа, но от самото начало тук се чувствах като дома си. Духа на българите ми приличаше много на духа на сицилианците. Италианци и българи се приличат доста. Даже бих казал, че българите се приличат повече с италианците от Южна Италия, отколкото от време на време италианците от Южна Италия се приличат с италианците от Северна Италия. Темперамента, начин по който се живее живота, според мен са доста близки. Айде да се направиме на италианец. Това в самото начало беше много интересно да разбера дали беше нещо обидно или нещо положително. После ми обясниха, че преди години идеята да се обличаш или да се държиш като италианец беше един значителен фактор да успееш, примерно, към другите. Идвах тук заради работата ми, а от 2010 съм почетен консула на Италия. Почетният консула прави много интересни неща, защото се занимава с сънародниците, които живеят в областта. Административна, логистична помощ от една страна за тези италианци и за българи, които имат отношения с Италия, културни или икономически. А после представляваме държавата в областта, така че участваме в всички събития, които касаят Италия, България. Пловдив, Матера, столиците на култура през 2019 са били един много важен момент за отношенията между двата града и между България и Италия. Знам, че много млади българи, които са решили да учат в Италия, остават в Италия, доста решават да се върнат в България. Сега е много интересно, че много италианци избират да учат и след това да живеят в България. Италианската общност тук в България беше общността на предприемачи, на тези, които инвестират и работят тук в България. От повече от 10 години има различни общности, които идват тук в България. Пенсионери, които избират да живеят тук, и студенти. Или млади хора, които намират тук едно място, където да работят и да живеят добре.
В герба на Пловдив пише древен и вечен град. Бих искал да добавя жив и толерантен град. Град, където се живее много добре. Аз имам доста любими места в Пловдив. Античния град, примерно, Стария град. Обаче, ако трябва да избера нещо, спокойствие на града сутринта рано по главната. Това ми харесва много. Обижам Пловдив, защото е моят град. Тук е родена дъщеря ми, така че до някъде и аз съм пловдичанин.